Добро утро и Христос Воскресе! Това са кадри от вчерашния ден, от аварията на товарния автомобил. Тук сами ще прецените неговото местоположение върху платната за движение, дали е нормално, аз не мога да кажа, всеки има мнение за себе си. Многократно казах на шофьора, че мога да му помогна и че няма да му взема пари, да видим какъв е проблема. Той каза, че си чака камион да го тегли. Тук беше казал на полицаите, че няма кука. Аз му казах, я отвори тук и тук да видим дали няма. Отворихме, път тя случайно се намери. Тук се прави, че рови, аз светнах с лампата вече и му показах. Ето тук този неговия спътник му помага. Човекът, шофьора на лимузини, защото аз го питах дали си на камион шофьор, той ми каза, че е много над нещата и кара лимузини. Много хубаво, нали, уредил се момчето в живота му, е тръгнало, това е много добре. Много се радвам за това нещо. Не е като на нас да обикаляме като недобити кучета по пътищата, сега няма никакво значение. Сега въпросът е следния. Идва камион, който му предлага да го изтегли от безплатната пътна помощ, която вече не съществува вече, смисълът на всичко е толкова объркано, че никой не иска да каже как е. Министър казва, че не съществува, те си викат, че съществуват, ама това сега всеки си решава за себе си, какво ще прави безплатно и какво не е. Отказва този камион, казва шефа ми е изпратил друг камион. Тук монтирахме така търсената кука, която многократно е била искана от полицайта да се сложи и той казва, че я няма, но пък случайно се намери като отидох аз. Постоянно повтарям, дай да видим какво е на камиона, не, шефа не ми дава, ти ако шефа не ти дава, ще ми дадеш ли ключовете от твоята кола? Викам, човек, аз не ти искам ключовете, аз ти искам да се кача, да седнеш до мен, да видим проблема какъв е, да ти покажа. Не, шефа не дава, добре, щом шефа ти не дава. Не пожела да му бъде оказана помощ на място, мобилна, която да запали евентуално, казвам, камиона, най-вероятно, може би ще да го запала. Продължаваме да чакаме камион, който е изпратен от шефа му, той не знае кой е. След това камиона идва, питам шофьора на камиона, тебе ли те чака? И той ми каза, не знам, аз вече бях тук, но той ми каза да си тръгвам. Отивам при шофьора, този камион ли чакаш? Да, този чакам. Ето този камион, който виждате в момента на кадрите. И тук на мен ми стана много странно как този камион идва, той му казва, не чакам си камион, в следващия момент се връща и той шофьора казва, този чакам. Вие сами ще прецените. От какво е породено всичко това? Може би е някаква... Мога как да го кажа? Може би липсата на безплатна пътна помощ 24 часова, която вие плащате по 160 и нещо хиляди евро на ден. Липсва в момента и тук по този начин нещата излизат, че реално тази помощ трябва да съществува, трябва тия пари да ги плащате, защото иначе се случват такива неща. Това също не мога да кажа, оставам на вас да прецените. Това са хората от друг камион, които са разбрали и са тръгнали самостоятелно да видят за какво става въпрос. Реално изтеглянето на този камион има много варианти. Безплатни, казвам, дори полицай му е казал многократно да спра камион, да те закачи, да те изтегли и той е отказал. Това също е безплатно, дори и да не съществува безплатна пътна помощ. Никой колега няма да му вземе пари за такова нещо. Може би се запитвате защо камиона е там в толкова часа при положение, че има забрана. Ми ще ви отговоря много елементарно. Камиона минава в 11 часа, там няма забрана, просто в 11 часа решава, че се повреди. Но ама това, нали, вече си е късмет. Колата реши да се повреди, то си е късмет работата малко. Това също оставам на вас да прецените. Големи хора сте. Тук като дойде камиона, помогнах на този човек с репатрака да закачим камиона да стане по-бързо, да му подадем въздух, защото видях, че камиона няма въздух. Може би се е самоизпуснал или има някъде голям теч на въздух, или така просто е станало. Нали, това оставам пак на вас да решите. Аз само мога да ви казвам някакви неща и да оставам на вас да решавате, защото аз
така не мога да взимам такива решения вместо вас. Реално погледнато, само като погледнем в момента позицията, леко с десен волан и малко да се пусне назад и автоматично се отварят две ленти да върват. Да кажем, че е аварирал. Нали, тази авария, тя така се случва. Другото, което я питах момчето в дясната лента, камион ли изпреварахте, не беше празно, значи много хубаво. Той шофьор е като мене, само левата лента и лек мигач. Нали, той не намира смисъл да кара най-в дясно на пътя, и то в тунел, няма смисъл. Нали, това вече пак си е негово решение, почувствал се, че кара мощен камион и трябва да лети. Какво би могло да се каже още? Те нещата са много интересни, аз ще пусна клиповете сурови без коментар от този неприятен човек, който ви коментира. Сами да ги изгледате, нали, да си направите равносметка, което е много важно. За нас е важно вашето мнение. Има ли смисъл ние да се бориме или да ви оставяме да си плащате по 160 000 евра и така. И по хикс изтегляне, защото никой не знае колко изтегляне ще има по 160-150 евро на камиони, 100 и стотина ли беха на кола, 60 ли беха на кола, нещо подобно. Нещата са много изпуснати и трябва време да се наредат по правилния начин за хората, трябва съзнание, трябва морал, за да знаеш какво да направиш. Аз не мога да обвинявам никой, нито съм на шофьора на мястото, нито знам какво е станало, защо се е стигнало до там. Аз мога да кажа само това, което знам, че съм спирал на стотици такива товарни автомобили и до сега нито един човек не ми е казал няма да погледнеш, не дей да гледаш и така нататък. И говориме, че тук все пак има напрежение към него от обществото, от колите зад него, от полицията. Реално той трябва да направи всичко възможно да потърси проблема. Другото, което е, той въобще не търси проблема, този човек. Той просто казва, стои си вътре шефа. Да бе, господин шофьор, само че ти си с камиона. Тук, когато ти си с камиона, ти си шефа. Това е. Ти го управляваш, не го управлява шефа ти. По тази логика, като тръгнеш във Вития надолу, що не го питаш дали да биеш спирачки или да го оставиш по инерция този камион. Като ти нямаш съзнанието да го управляваш. Няма шеф. Шефа е зад волана. Той взима решенията. Той се бори с проблемите. Тук го закачваме. Този човек от тази фирма, която идва предишния път, който каза, сега пак си го закачва. Явно е пак повикан от шефа на тази фирма и не знам там, вие си прецените какви са причините. Това са хората, които по принцип извършваха тази дейност, безплатна пътна помощ в техните глави, която плащате вие. Обаче те, понеже най-вероятно не знаят какво е думата да плащаш данъци и така говорят безплатно. Те държавата не знаят как се захранва хазната, откъде идват тези пари. Там и за тях, като не се взимат на хората пари на момента на пътя, значи това е безплатно за хората. А хората, че ги белят с данъци, никой не го интересува. С жена ми се беше случвало да ми откаже, ама аварирал камион да не иска му помогна, ми се не беше случвало. Ама всичко има първи път. Това е. Такъв е живот.